Както вече казахме, вината е едно особено психично състояние. Като такова, за формирането й играят роля три основни елемента – интелектуален, волеви и емоционален. На базата на тези три основни елемента се прави разграничение между различните форми на вината, а Наказателният кодекс, своя член 11, ни дава двете основни форми – умисъл и непредпазливост. Умисълът е по-укоримата от двете форми на вина. Той пък от своя страна се разграничава на две форми, които ще разгледаме посредством следните примери. Наемател изобщо не се разбира с хазяите си. Те толкова много се мразят, че в деня на напускане на квартирата той полива всички подове с лесно запалима течност, драства една клечка кибрид и всичко е попълнено с пламък. Тук сме поставени в хипотезата на така наречения пряк умисъл. Това означава, че извършителят е абсолютно наясно със свойството на своите действия, разбира неправомерните последици, които ще постъпят от тях и цели тяхното настъпване. Двама студенти отиват на къмпинг в гората, палят си огън, за да си направят храна, въпреки силния вятър. Те осъзнават, че паляйки този огън може да предизвикат горски пожар, обаче не им пука. В крайна сметка вятърът задухва по-силно, разнася сухи листа и се получава именно този горски пожар. Тук сме изправени в хипотезата на евентуален умисъл. В този случай деецът цели нещо съвсем различно, но осъзнава, че неправомерният ефект може да настъпи, само че не му пука. В основното делене на емоционалният момент не се обръща особено внимание. Той обаче се проявява пряко при така нареченият афектен умисъл. Например, мъж се сблъсква с жена на улицата. Започва да я псува и дори посяга да я удари. Жената обаче е придружена от своя съпруг, на когото му причернява, той толкова много се ядосва, че удря господина в челюстта и я чупи. Законодателят е счел, че в тези хипотези трябва да се отчете особеното емоционално състояние на извършителя и поради тази причина наказанието в такива случаи е доста по-леко. Емоционалният момент може да има тежест и в обратна посока. При предумисъла извършителят е взел предварително решение за извършване на престъплението, имал е достатъчно време хладнокръвно да го обмисли, да прецени мотивите за и против. По тази причина при предумисъла законодателят предвижда по-тежки наказания. Втората основна форма на вината е непредпазливостта. Сравнена с умисъла, тя е по-малко обществено укорима. Подобно на умисъла, непредпазливостта се разделя на две форми – престъпна самонадеяност и небрежност. Самонадеяност е на лице, когато деецът е предвиждал престъпните последици, които могат да настъпят, но е предполагал, че ще може да ги избегне. Обикновено това се случва на водачи на моторно превозно средство, които, карайки с бясна скорост, смятат, че ако пешеходец излезе на пътя им, веднага ще успеят да отреагират и няма да предизвикат пътно-транспортно происшествие. Небрежността е най-малко укоримата форма на вина. При нея неблагоприятните последици не са били предвидени, но извършителят е могъл или е бил длъжен да ги предвиди. Например, ваш приятел е седнал на парапета на тераса на първия етаж. Вие решавате да го стреснете, само че той толкова много се плаши, че пада и си чупи ръка. В тази ситуация вие не сте желали настъпването на неблагоприятните последици, т.е. счупването на ръката, но така или иначе сте ги предизвикали с вашата небрежност. Важно е да отбележим, че умишлените престъпления се наказват винаги, докато тези извършени по непредпазливост само в определени случаи. Както казахме в видеото за престъплението, за да има такова, трябва да са налице всичките му елементи. Понякога обаче сме изправени пред хипотези, които на пръв поглед има престъпление, обаче законодателят изключва вината. Такива са, например, фактическата грешка и случайното деяние. Ето един прост пример за фактическа грешка. Отивате на заведение, всички си оставяте еднаквите телефони на масата и на тръгване в бързината грабвате телефон, който смятате за вашия, само че се оказва, че е на друг човек. В този случай няма престъпление, въпреки че сте взели чужд телефон. Това е така,
защото няма умисъл. Грешката в лицето обаче не е извинение. И тук няма фактическа грешка. Например, искали сте да убиете лицето Хикс, само че случайно убивате лицето Y. Тук няма фактическа грешка и ще си лежите. Друг такъв случай е случайното деяние. При него нямаме престъпление, тъй като деецът не е бил длъжен и изобщо не е могъл да предвиди настъпването на неблагоприятните последици. Например, карате супер бързата си кола по магистралата, не щеш ли отгоре пада парашутист, когато вие блъскате и той умира. В този случай има ли смърт? Да. А има ли престъпление? Не, няма, тъй като вие не сте могли изобщо да предвидите, че парашутист ще падне пред колата. Изразява се в две основни форми – умисъл и непредпазливост, като е важно да се запомни, че всички престъпления, извършени умишлено, са наказуеми от закона, а тези по непредпазливост само в конкретни законоустановени случаи. Предумишлено и умишлено са две различни неща и непредумишлено не означава във всеки случай неумишлено.